Предстои ми да се кръстя, защото на 58 години не съм се кръстил. Пак той ми е кум, искам да ми е кръстник, искам кръстника ми кума и тук се жених и тук на същата църква се венчах, искам и в тази църква да бъда, нали, кръщаван, защото нормално помагам на църква и ти много съм набожен, трябва да съм кръстен. За кръщането си любимецът на народа не случайно избира деня на референдума. Избрах деня на референдума, понеже аз обичам ток, аз силния ток, енергетиката, и ще гласувам днеска с не, защото те ще гласува най-красивия българин, най-готиният човек Бойко Борисов. Със специално избрани за случая обувки от питонска кожа, Митю Пищова се потопи в светото кръщение. Сега ще го променяме и Бог ще го намерим. Ще на всеки разбрах, че съм кръстник, който не бил кръщаван. Изгони от него всеки лош и нечист дух, който се е скрил и загнездил в сърцето му. Направи го разумна овца на светото ти стадо. Понеже е на възраст и няма как да се топи в самия купел, кръщава се Божия раб Димитър в името на Отца. Амин. Някак си нещо ми олекна. Да бъда по-добър, по-острумен и да не правя грехове. Въпреки че аз съм много набожен, ама сега просто имам право да ходя в църквите, да помагам и да баля свещи, както всяка събота и неделя. Просто аз се чувствам нов човек. Нещо ми падна от това. След ритуала в църквата последва и ритуално огощение в местна механа. Най-съм доволен, че имам истински кръстник, който го обичам. Исках да ми бъде кръстник и съм най-доволен, че мечтата ми Варбан Дако да ми кръстник навсякъде се осъществи пред Господа. Най-съм доволен от той нещо. На здрави за кръстника, за кръстницата и за децата. Почувствал облегчение и Божия промисъл след кръщането, Пищова обеща да загърби старото си амплоа на женкар. Ще живее добре, мирно, тихо и човешки. За жените вече приключих.